Става въпрос за 10 милиона. 4 часовника, едно Мазерати. Аз имам такъв часовник и са ми подарили кола. Не знам кой кара. Но ще ми кажете това между другото. Така. Аз предлагам съм махнем от тази скапана държава. Въпреки до нали да не остана тук, аз радостин ще го подкрепа. Просто едно и също се бърбори. Той не е на празно. Виж го той. Уж се смее на Марков. Той е кой, през който... Откъде си изнасяте вие наркотиците, бе, Марков? От матраци ли? С матраци ли ги изнасяте? Кажи, бе. Ти ли си това, който поръчва убийствата, бе? Искаш аз те поръчам сега с тебе. А? Кажи, бе. А? Кажи, бе, генералче скапан. Позор такъв. Кажи, бе. Ти откъде имаш дрога, откъде имаш пари да я платиш и откъде ги изпираш тия пари? За 10 милиона става въпрос. Аз съм да ще имате 10 милиона. Но повече никой няма да работи с смешници. Защото се възползвате, защото казвате, че сте ми някакви на мене. Как не те е срам толкова ниско падна? Смешник. До тук беше нашата рода, не се притесняй.